Здравейте! В това видео ще ви покажа глобална промяна на данъчна група, за да бъде тя 20% съгласно новите изисквания на НАП. Както знаете, от 1 януари 2025 всички търговски обекти от типа заведение са длъжни да променят данъчните групи на артикулите от 9 на 20. В Барси това става посредством масови операции, които сега ще ви покажа. Предварително сме влезли на каталог артикули. В случая използвам филтър по категории през филтри, категории меню. И в меню съм избрал абсолютно всички групи и подгрупи, тъй като след законовите промени цялата номенклатура става на 20%, т.е. избирайки цялото меню, това ще се работи достатъчно лесно за потребителя. Така, това е менюто ми, както виждате, за целите на теста. В ДДС група Г имам няколко артикула. Как променяме глобално цялото меню да стане в група Г? Масови операции. От тук избирам ДДС група. Казвам ОК. Масови корекции. ДДС група приравни с Б. Така. В Барси работим само върху видимата част на изгледа, т.е. в момента ако дам приложи, ще приложи промяната за първите 50 артикула. За да не скролвам и да листвам различни страници, просто ще дам видимите да са 500. Така че да мога да работя върху всичките 243 артикула. И ДДС група приравни с Б, давам приложи, установява целият ресторант в Б, след което давам запиши. Така, операцията беше успешна. Така, ето в момента отново на филтри, категории, давам му меню и давам приложи филтрите. Както се вижда, цялото меню вече е в данъчна група Б. Благодаря за вниманието и успех!